До тук научихме много. Как да създаваме, публикуваме и пазаруваме в AppCrush. Време е да обърнем внимание на това как вашата креативност се превръща в успешна история. Всеки един публикуван от вас дизайн или готов продукт е не само изразяване на творческите ви идеи, а и път към финансов успех. Тъй като вярваме в споделения успех, за всеки един използван ваш дизайн или закупен готов продукт от друг потребител, ние ще споделим с вас част от нашия приход. Затова за вас създадохме 3-степенна комисионна структура, с която може да се запознаете на страницата ни Структура комисионни. Също така, всеки месец имате възможността да сте в класацията ни на най-успешните лидери на страницата Успешни истории. Като най-успешният творец получава правото да бъде включен в секцията ни от началото до върха. От подсекция Печалби в настройките на вашия акаунт може да получите детайлна информация относно вашият прогрес и да заявявате плащания на комисионни в случай, че сте над 18 годишна възраст. Благодарим ви, че избрахте да творите с нас. Бъдете креативни!